Коя е най-силната физическа болка, която си изпитвала? Удар в плещи си. Подаряваме PlayStation 5 на първият мъж, който успее да отговори на 5 въпроса за менструацията. Това е обичайната продължителност на нормалната менструация. 1 до 2 дни, 8 до 10, 3 до 7 или 11 до 14 дни. 3 до 7. Верен отговор. Каква е ролята на физическата активност върху менструалния цикъл? Забавя цикъла, увеличава болката, може да намали интензивността на болката или няма влияние. Отклоняваш вниманието към нещо друго, някаква физическа активност. Верен отговор. Какъв е ефекта на естрогена върху възприятието на болката? Когато се колебае за отговора, всеки има право на едно спасение, а именно пола маска. Как се нарича хормонът, който доминира в лутеалната фаза на менструалния цикъл? Прогестерон. Верен отговор. Каква е обичайната продължителност на менструалния цикъл? Стрелям с 20. Това е победителят, който спечели PlayStation 5. Отиваш за гирос, прибираш се с PlayStation 5.